Коледните пости са в разгара си и изискват дълъг период на въздържание. През тези 40 дни не трябва да консумираме храни от животински произход. Месо, мляко, яйца, сирене, кашкавал. Много хора превръщат поста в високовъглехидратна диета. Сигурно си чувала за термина вафлени вегетарианци. Така те вместо да пречистят тялото си, се здобиват с едни допълнителни килограми. Аз съм Майя Бангьозова и моето намерение е да ти разкрия основните грешки, които се допускат по време на пост. И така, грешка номер 1 е, че приемаме твърде много въглехидрати. Както казах, постенето се превръща във въглехидратна диета, при която наблягаме на тестени изделия. По този начин не се случва нищо, освен да се здобием с едни излишни мазнини и килограми. Затова е много важно да се храниме балансирано. Добре е да предпочитаме в менюто си бавни въглехидрати, тъй като те ни засищат за по-дълъг период от време. Такива въглехидрати са пълнозърнестите храни, бобовите растения, семена, ядки. Също така не трябва да прекаляваме с бързите въглехидрати, като картофи, бял рис, разбира се, тестени и захарни изделия, тъй като те ни дават бърза енергия, но след това също така бързо огладняваме. Грешка номер 2 е, че не приемаме достатъчно белтъчини, след като изключиме животинските храни. Протеините са много важни в процеса на изгаряне на калории, поддържане на нормалното тегло. При дефицит на протеини намалява нашата работоспособност, костната плътност и мускулната маса също отслабва, чувстваме се не толкова пълноценни, пада имунитета. Затова е много важно протеините от животински произход да бъдат заменени с такива от растителен. Като примери за това, разбира се, пълноценни заместители са соята и соевите производни, като млеката, каймите, тофу, също бобовите растения, леща, грах, фасул, нахут, семената, ядките, също да не забравяме зърнените храни, като черен ориз, булгур, ечемик, елда. Третата грешка е, че се храниме еднообразно и непълноценно. Затова моят съвет е да не се храниш с едно и също всеки ден, както и задължително да включваш минимум по половин килограм зеленчуци и плодове в менюто си. И последната грешка е, че липсва достатъчно движение. Когато постиме, ставаме летаргични, раздразнителни, не се движиме достатъчно и на фона на повишения прием на въглехидрати много често вдигаме теглото си. Как може да го превъзмогнем това? Разбира се, най-лесният начин е с ходене. Ако имаш крачкомер, ходи поне по 10 000 крачки на ден. Аз ти пожелавам постенето да не се превръща в едно жестоко мъчение за тялото ти, а чрез него да се здобиеш с повече жизнена енергия, да вдигнеш своя тонус. И ако случайно след поста и след така новогодишната трапеза се окажеш с едни излишни килограми, знаеш къде се намираме. На улица Сан Стефано 22. Сайта ни е от slавниздравословно.com. Знаеш, че ние от Натурхаус сме експертите в борбата с килограмите. Единствено трябва да се здобиеш с решителност да действаш и да запишеш своя час за безплатна диетологична консултация, защото ние сме тук, за да ти помогнем.